أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Abu Bakr Siddiq разияллаху та'ала анху, когато стана халиф, разказах тази тема в Тарих Табри, книгата за история пише. По това време Хазрат Хуа бин Мунзир стана и каза: о групата на ансарите, да имате силата за това, защото те са под вас, че мухаджирините, те няма да станат против вас и хората се съгласят с вас. Вие имате уважение, пари и в брой сте повече и имате сила и опит и войници сте и имате кураж. Хората гледат към вас, че вие какво вършите. Няма да имате разногласие, иначе силата ще изчезне от вас и няма да имате никакъв успех. И мухаджирините, ако ще отказват от това, което вие слушахте сега, тогава един глава ще стане от нас и една от мухаджирините. Тогава Умар каза: няма да стане така, че двете саби не могат да се събират на едно място. Арабите няма да съгласяват, че вие да станете глава и че някой глава да е от някой друг. И арабите ще приемат, че дайте тяхна сила в техните ръце, които имаха пророк, и от там да идват пророците. И ако арабите ще откаже от това и нямаме и претендираме правилно и ще има истина с нас и срещу пророка съвсем, кой ще стане? Ние сме приятели и семейство на пророка и онзи човек, който е люд или който не върши добрини, той ще стане против това. Ваби Мунзир каза: о групата на ансарите, че решавате самите и няма да съгласете с този човек и те ще вземат част от вас. Ако те няма да приемат, тогава изгоните ги от своите места и да имате сила в своите ръце. Кълня се името на Бога, че вие имате право да станете глави. Вашите саби, че хората починяват заради сабите ви, които никога не починяваха. Аз ще вземам цялата сила в своите ръце, защото аз имам опит и аз съм за това. Кълня се името на Бога, ако ви искате, че ще решавам тези неща. Аз Умар каза: ако така ще правиш, то Бог ще унищожава на теб. Хубаб каза, че вие ще бъдете убити. Аз Убайда каза на това време: о групата на ансарите, вие сте ви, които най-първо помогнахте на религията. А да не стане така, че най-първо вие да променете тази религията. Тогава Башир бин Саад каза: और групата на ансарите,
война с неверниците и както ние служихме, ние искахме само радостта на своя Бог и починихме на своя пророк. Това не е за нас, че да казваме, че ние сме по-велики от другите. И не искаме от светския живот нищо. Слушайте, наистина пророк Сърм беше от Курешите. Техният народ има повече право да станат глави към името на Бога, че аз няма да имам разногласия с тях. И имате страх от Бога и няма да имате разногласия за това. Аз Умар, когато произнесе реч, в друго място каза, Кубра мин Саи каза, че Скифа Бану Сада, когато ансарите казаха, една глава ще има от нас и една от вас. Тогава Умар каза, както преди разказах, че две саби няма да имат на едно място. Те няма да. Аз Умар взе ръката на Абу Бакър и каза, че три атрибути кои има. Когато пророк Сърм каза на своя приятел, да не имаш страх, наистина Бог е с нас. Кой беше неговия приятел? Той каза, когато двама бяха в пещерата, кой бяха тези двама? Исра Умар каза, ла тахзан ла мана, да не притеснявай, че наистина Бог е с нас. Освен това, Бог с кого беше? Освен Абу Бакър. Казвайки това, Умар прави бейт на Абу Бакър и каза на хората, вие също да правите бейт, и хората също правиха бейт. След Умар, Абу Убайда бин Джарах и Биши бин Саад правиха бейт. И така всичките ансари правиха бейт на Абу Бакър. Този бейт в литературата на исляма, бейт е Скифа, като известен има. В някои традиции пише, Саад бин Убада не прави бейт на Абу Бакър. В някои традиции, че той също прави бейт с другите ансарите. В Тарих Табри пише, че целият народ прави бейт на Абу Бакър и Саад също прави бейт. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него разказваха за хилафът. Аз Муслим Ауд разияллаху анху каза, вижте, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям има хилафът след него и колко велико хилафът беше. И Абу Бакър стана халиф след неговата смърт. Ансарите искаха, че един халиф да е от нас и други от преселваните муаджирин. Аз Умар и Абу Бакър и другите последователи веднага отидоха там, където ансари се събраха и казаха на тях, те вижте, те няма да има две халифи и така с разногласие исляма няма да има развитие. Халиф трябва да има един. Ако разногласие ще имате, няма да имате сила, няма да имате уважение и арабите ще ви убият. Да не говорите така. Някои ансарите също говориха срещу него. Умар каза, аз мислих, че Абу Бакър няма да произнесе реч. Аз ще произнесе реч. Но когато Абу Бакър произнесе речта, той каза всичките неща, които аз мислих. Умар каза, които бяха в моята глава. И повече от това той каза. Гледайки това, казах в сърцето си, че днес пак този стария човек е напредъл от мен. От ансарите някои станаха и те казаха, каквото Абу Бакър каза, това е истината. От меккийците, освен тях, арабите няма да подчиняват. Един ансари каза, о мой народ, Бог изпратил своя пророк, на когото неговите роднини изгониха на него. И Бог дал уважение на нас чрез него. И в Медина бяхме унижени хора. И чрез него станахме известни. И чрез това, че вие имате уважение и да не имате алчността, да не стане така,
че заради това да имаме някаква вреда. Тогава Абу Бакр каза, вижте, че трябва да има халиф. На когото искате правете халиф. Аз няма да искам да стана халиф. Той каза, Абу Убайда бин Джарах, на него пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, мин умат, правите бейт на него. След това Умар има. Той е като една сабия за исляма, правите бейт за него. Умар каза, Абу Бакр, че мълчайте и вземете нашия бейт. В сърцето на Абу Бакр им дал оръжие и той взе бейт. Скифа бин Бани Сада за този бейт повече пишат, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше смъртта в понеделник в Скифа бин Сада. Абу Бакр Садик прави бейт на Абу Бакр Сидик и в сутрин в следващия ден правиха бейт в джамията. Когато в Скифа бин Сада беше бейт, другия ден Абу Бакр стана, другия ден Умар стана и произнесе един реч и каза, о хората, вечерта говорих с вас за това, че пророк съм не починал и това не пише в книгата на Бога и нито пророк съм дал завещание за това на мен. Но самия мислех, че пророк съм ще дойде пак. Аз Умар каза, ние мислиме първо ще починем и пророк съм най-последният ще бъде, който ще почине. Наистина Бог е изоставил това, с който пророк съм дал напътствие на него. Ако ще имате свързани с него, тогава Бог ще напътства на вас, както той е напътствал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И сега Бог е дал на един човек, който е най-хубав от вас, който е приятел на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И Сания Снен изума фил гари, тези думи са за него, че той беше един от двама, когато те бяха в пещерата, ставайте и правите бейт на него. И след Сакифа хората правиха бейт на Абу Бакр. Абу Бакр Сидик произнесе един реч след бейта, хвалейки Бога, на каза, че о хората, аз съм наблюдател над вас. Аз не съм най-хубав от вас. Ако върша добър, станете с мен. И ако не съм на прави път, покажете мен. Истината е истина, да не лъжете. И докато аз ще дам правото на някой, и всеки човек е много слаб, докато аз да вземем право за онзи човек, който трябва да има, който из този народ, който върши прелюбодействие, Бог дава проблеми на него. Ако аз на Бога и на пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще починявам на него, тогава починявайте на мен. Ако се отказвам от починението на Бога и на неговия пророк, тогава няма да починявайте на мен. Ставайте за молитвата. Нека Бог да е милосърден с вас. За Али има различни неща, че той дали правил бейт. В Тарих Табри пише, Аби бин Абу Сабит каза, че Али беше в домата си, когато един човек дойде при него и каза, че Абу Бакр взе бейт. Али беше с ризата и бързо изляза навън, че нямаше другия чершев и да не закъснява за това, докато той прави бейт на Абу Бакр и седна до Абу Бакр и след това докара дрехите и носи други дрехи и там седна той с Абу Бакр в събранието. Али кога прави бейт има различни традиции. В някои традиции до 6 месеца не прави бейт и след смъртта на Фатима прави бейт. Други традиции Али веднага прави бейт на Абу Бакр. Аз Абу Саид Худри каза, че от Мухаджирин и Ансар правиха бейт на Абу Бакр. Абу Бакр стана на мимбра, той гледа към хората, то Али не беше там.
Абу Бакр пита за Али. От ансарите някой отидоха и докараха на Али. Абу Бакр каза, че пророк синът на чичо му и неговия зет искали да нарушаваш силата на мусулманите. Али казал халифа на Бога да не каже така. Затова той прави бейт на Абу Бакр. Лама ибн Касир каза, че Али в съсмата на пророка в първия ден и другия ден прави бейт. И това е истината. Защото Абу Али никога не е заставил на Абу Бакр и не също моля се след Абу Бакр молитвата. Обещание Мусия алейхи салам каза, Али карамаллаху ваджху в началото прави бейт на Абу Бакр. Но какво мисли в домата си? че не взе чилма и дойде с шапката бейт. След това докариха за че това не е добрина. Затова побърза и без чалмата излезе и само с шапката дойде за бейт. Някой друг докара чалмата му. Муслим Мауд разилата рано каза, че за Абу Бакр разилата рано гледате на него. Той беше обикновен търговец в Мека и написаха история. Само един историк така беше, Абу Бакр беше един добър човек, който прави бизнес работа, но починявайки на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакр има това място. Целият съвет призови негото има със уважение, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина. Абу Бакр на него правиха своя халиф и сар. В Мека пристигна тази новина. В едно събрание бяха много хора, където баща на Абу Бакр беше Абу Кахафа, който слуша, че хората правиха бейт във връзка на Абу Бакр. Той не съгласяваше с това. Той питал на този човек, за кой Абу Бакр казваш? Този Абу Бакр, който твой син. Той взе името на племена, че дали той прави бейт, че всичките хора правиха бейт на Абу Бакр разилата рано, че той е халиф и сар. Тогава Абу Кахафа каза, Ашхаду ан ла илаха илlallah вахдаху ла шарика лаху ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Аз свидетелствам, че освен Бога няма друг Бог. Свидетелствам, че Мухаммад Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям е неговият истинският пророк. На Муслим пише, въпреки че той беше мусулманин, Абу Кахафа преди това прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато той рецитира този калма, каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е истинският пророк, за Абу Бакр стана халиф. Той гледа истината, че той е един знак, той е един силен знак за истината на ислама. Че на ръката на синът ми стана съгласява на целия Арабия. Муслим Мауд разилата рано така каза тази тема, че вижте, Абу Бакр разилата рано преди ислама какво беше, когато стана халиф, негов баща беше жив. Някой каза тази новина така, че Абу Бакр стана халиф. Той каза, кой е Абу Бакр? Той каза, това е син. Тогава той нямаше доверие. Някой друг е Абу Бакр. Но когато казаха пак, той каза, Аллаху Акбар. Колко е велик пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че синът на Абу Кахафа, че арабите казват, той е техния глава, който беше един обикновен човек. Чрез пророка саллаллаху алейхи ва саллям той стана имунен, че хиляди мини хора казват, че те са свързани с него. Първия халиф каза, наистина мислите, че Бог винаги награждава онзи, който дава ятва и дава хиляди пъти повече, колкото човек дава на него. Абу Бакр разилата анху в Мека изостави едно обикновен къща, но колко голяма награда Бог дал на него, че той стана сар на селата Арабия. За халифа на Абу Бакр пророк съм гледал един сън, разказват, че Абдулла бин Умар каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че в съня гледах,
че ставам на един кладенец и извадя вода. И Абу Бакр дойде и той пак един или два пъти извади вода, че той нямаше повече сила. И Бог ще скрива него слабости и прощава на него. След Умар бин Хаттаб дойде и това стана голяма рол и не гледа другия човек, който така извади вода, че хората с тази купа беше много голяма и хората седнаха на своите места. За Абу Бакр също има един сън, за който разказват. Че Абу Бакр един път гледал в сън, че на неговото тяло има една чаша, но има някакви знаци и на гърдите, на ризата. Пророк саллаллаху каза, че дрехите от Йемен, че имаше много хубаво потомство и 2 петна означава, че в 2 години ще станеш глава на мусулманите. След халиф когато стана, че да има вазифа за стипендия за него, той дойде в Медина, там и беше, че той гледа за себе си и каза, че имайки търговия няма да помагам на хората и трябва да има пълно внимание за това и трябва да има нещо за моето светло. Той стави мястото и от Бейтул Мал за себе си, за своето сметство, вземеше пари за негото. 6000 дирхам беше за година за него от Бейтул Мал. Абу Бакр дадоха толкова стипендия, че той имаш пари за себе си, сметство си. Когато дойде време за Абу Бакр има смърт, той даде заповед на своите роднини. Тази стипендия, която взех от Бейтул Мал, да се върнете обратно и тази земя продавайте. И тези пари, които харчех на себе си мусулманите, дайте тези пари от земята ми. Когато той почина, Хазрат Умар стана халиф и парите дойдоха при него. Той заплакал и каза: "О, Абу Бакр Сидик, че много голяма тежест дал си на своя заместник." Муслим Ауд разилата та'ала каза, че Абу Бакр беше сар на селата, всички мусулмани, но какво имаше? Той пазеше пари на хората, но нямаше сила за тези пари. Наистина Абу Бакр имаше голяма търговия и той имаше навик, когато пари идваха, той харчеше по пътя на Бога. За така стана, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям почина и той стана халиф, той нямаше пари. Втори ден той изляза да продава дрехите. Умар по пътя беше: "Какво правите?" Той каза, че трябва да ям. Ако няма да продам тези дрехи, откъде ще ям? Умар каза: "Няма да стане така. Ако вие ще продавате дрехи, и кой ще върши работа за халифата Абу Бакр дал отговор: "Ако няма да правя така, че как ще имам храна?" Умар каза: "Вземете стипендия от Бейтул Мал." Абу Бакр каза, че няма да имам търпение за това. Какво право имам за Бейтул Мал? Умар разитарно каза: "Когато Коран позволява, че да харчете за религията парите, тогава вие защо не вземете?" И след това той ще има стипендия от Бейтул Мал. И само беше толкова пари, с които той да яде и да има дрехи. Абу Бакр Сидик за негото хилафът от 4 халифи беше най-кратко време и 2 години и няколко месец, но това малко време беше много важно време в хилафата, защото Хазрат Умар най-повече имаше проблеми и изпитания и помощта на Бога също беше с Абу Бакр. И така Абу Бакр има много кураж и знание и опит за малко време. Всичките тези изпитания изчезнаха и всичките страхове станаха в мира. И хилафът, който беше много слаба,
тази сграда стана много силна. В началото на хилафата на Абу Бакр Сидик тези проблеми, които той имаше, Умул Муминин Айша разилата на така каза, разказвайки това, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че Айша разилата на каза, че когато баща ми стана халиф и Бог дал на него хилафът в началото, той гледа много изпитания имаше и имаха такива лъжливи пророци и гледа, че хората стават против него. Толкова проблеми той имаше, ако те ще тяха да нападат на планините, те щяха да станат парчета. Но той имаше търпение, че дойде помощта на Бога за него и лъжливите пророци бяха убити. Убиха на тези хора и проблемите изчезнаха и решаваха всичките проблеми и хилафа стана по-силна. И Бог пази на вярващите с проблемите и с изпитания и промени тяхната страх в мира и дал сила на тяхната религия и те имаха сила в света. Измамниците лицата им станаха черни и изпълни своят договор и на своя човек. Той помага на Абу Бакр Сидик и главите и идолите бяха унищожени и куфарите имаха, неверниците имаха такъв страх от него, че имаха сражение. И това беше договор на Бога, който е най-истинския. И гледай дълбоко, че как и Бог изпълни договора за халифат, изпълни със съществото на Абу Бакр Сидик разилата анху. Абу Бакр в началото имаше тези 5 по-големи проблеми. Първо, че пророк съвсем почина и разногласие за избират халифат за войска срещу Усама и хората, които отказваха да дадат закат и хората, които приготвяха да нападнат на Медина. Пето, такива хора, които ясно казаха, че те няма да починяват на ислама и приготвяха за война. И някои хора казаха, те са пророци. Срещу тези проблеми, този успех, като Бог дал на Абу Бакр, и това ще разказваме повече, но преди това Акмодъл, обещания Масия алейхиссалату вассалам, трябва да разказвам неговите думи, в който алейхиссалату вассалам на Абу Бакр каза, първия халиф Юша бин Нун каза, че като него той беше тези проблеми и изпитания, които Абу Бакр имаше, и разказвайки неговите успехи каза, той каза, че този стих, чрез който хилафът е Мусвия и системата на хилафът е Мухаммадия съсалам, Сайдна Кафи, за който казват, че пророчеството на Мухаммад съсалам, те са еднакви с на системата на Муси. Бог обеща на онези вярващи, които вършат добрини, че той ще даде прави халифи от тях. И както той изпълни това преди това, когато гледаме като тях, това показват сходство между двете халифи, че в сходство има в и най-първата основа беше от Абу Бакр разилата анху. И последния пример е този обещания Масия, който е Хатмул Хулафа, който ще стане последния халифа, първия халиф, като Абу Бакр Сидик разилата анху. Това срещу Юша бин Нун и като него има
на когото Бог след смъртта на пророка саллаллаху избира за хилафът. И най-повече Бог дал знание на него, докато проблемите, които срещу живота на Исус има, трябваше има проблеми. Тези всичките съмнения за Абу Бакър с много добър начин решава. И от всичките последователи нямаше един човек, който казва, че някой е жив от пророците. Всичките пророците са един глас така починяваха на Абу Бакър, както след смъртта на Муса, Бани Исраил починяваха на Юша бин Нун. И Бог, например, на Муса и Юша бин Нун, както след пророка саллаллаху беше, помагаше на него и така той помага на Абу Бакър Сидик разияллаху анху. Юша бин Нун и Юши бин Нун е един име. Каза в истината Йешу бин Нун, като него прави да бъркат на него, че никой не стои се срещу. И Усама, който прави проблеми, Бог дал успех на Абу Бакър. И Йешу бин Нун и също има един други атрибути еднакви, че най-първо Юша бин Нун Бог дал откровение на неговото сърце, че хората да не имат разно гласи за смъртта на Исус, като беше в Юнун, глава 12. И Абу Бакър с силната вяра каза и слувайки на тялото на пророка Суза, че ти беше чист в живота си и след смъртта ти си чист. И тези неща, които съмнение имаха за живота на пророка в сърцата на последователите, в едно събрание от Корана дава и рецитирайки един стих, той прави така, те изчезнат тези лъжливи мисли от сърцата на последователите, че Исус е жив. И хората, които не гледат дълбоко и мислеха, че Исус е жив, това мисли изчезна от тях. Както Юша бин Нун унищожава на лошите хора, и така и лъжливи пророци и другите лъжливи хора бяха убити с ръка на Абу Бакър. Както Муса почина, че Бани Исраил нямаха успех срещу кинаните, имаха много селта да изпълняват и враговете дигаха шум около тях след смъртта на Муса. И дойде по-лошо време. И така и след смъртта на нашия пророк саллаллаху дойде такава същото време. Много хора отказваха от някои не дадоха закат и няколко лъжливи пророци станаха. И по това време, че силно сърце и куражлив халифа трябва да имаше такова време. Бог прави на Абу Бакър халиф. И той имаше много проблеми, когато стана халиф. Както Айша разияллаху анха каза, че много проблеми дойдоха срещу него. И баща ми, когато стана халифа на Расула, той имаше такива проблеми, че ако някой друг имаше такива проблеми, щеше да падне и изчезне и да стане равно на земята. Но Бог има това, че някой халиф идва след смъртта на пророк, че с сила и кураж и съзнание и имайки силно сърце, той има тази душа, както Юша в 6 стих на Йешу Бог каза, че има и сила и Муса е починал, сега ти да станеш. И този заповед Бог дал на сърцето на Абу Бакър. И тези неща разказват, че Абу Бакър бин Кахафа и Йешу бин Нун бяха еднакви. Истихлафи тук с ясни думи показва истината. Затова, че ако някой сравнява
те трябва да знаят те гледат в първия или последния, където човек трябва да има повече време, те не гледат тези неща. Зато прави Бог равно с Йошуа бин Нун, който в първите халифи бяха. И това равно с Иса бин Марим в Масия Мауд, който в последното време има двете халифи. Бог показва с ясни, така то Йешу, Абу Бакър са равни. Те двама са един човек, едно същество. Или са две части на едно тяло. Както Бани Исраил след смъртта на Муса, те слушаха на Йошуа бин Нун и нямаха разногласия. И всички да подчиняваха на него. И така и беше с Абу Бакър Сидик радиаллаху анху. И всичките, плачейки се смъртта на пророка, правиха Абу Бакър на халиф. Абу Бакър беше като Йошуа бин Нун на Ислам. Както Бог прави и помогна на Йошуа бин Нун, както той помагаше на Муса, така и пред всичките последователи дал беркат в работата на Абу Бакър, като пророците той имаше успехи. Той бива на лъжливите пророци, че последователите знаят, както Бог беше на пророка и с него. И друго сухоство с Йошуа бин Нун има. Йошуа бин Нун те смъртта на Муса, че една река Яздан с войската той преминават за тази река. Яздан имаше много силна вода. И ако той нямаше за това, че хора, това беше много, тази буря щеше да убива на всичките приятели Йошуа бин Нун. Това беше първото изпитание на хилафът. Тогава Бог пази от тази буря на Йошуа бин Нун и неговата войска. И Яздан нямаше буря и така той излиза. Това беше знак от Бога. Така Бог пази на него от бурята. По-голяма буря след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакър Сидик халифатул хак, селата си група последователите, които бяха повече от 100 000, имаше, че раздор имаше в страна. Тези хора, когато Бог каза, карат наистина беше, след това предсказание те няма да вярват, да избъднат тези думи на Бога. Това означава този стих, че хората на арабите казват, че ние вярваме. Казви, вие не вярвате. Само кажете, че ние станахме мусулмани. Но вярата не вляза в сърцата ви. И така стана. Всичките хора отказваха от религията. Някои не дадоха данъка закат. И някои хора казаха, че ние сме пророци. И хиляди хора събраха с тях. И враговете толкова станаха, че групата на последователи не беше нищо, но беше през тях. И тази буря беше по-голяма буря, който беше по времето на Йошуа бин Нун. И както Йошуа бин Нун след смъртта на Муса имаше много големи проблеми, че реката имаше голяма буря, силна буря и нямаше кораб, имаше страх за враговете. И същото време беше за Абу Бакър, че след смъртта на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и имаше една буря в арабите и другата буря даваше повече сила от лъжливите пророци
тази буря не беше малка от бурята на Юша бин Нун. Както Бог дал сила на Юша бин Нун, че където отива това, аз съм с теб. И има и сила, и да имаш кураж. Тогава Юшу с сила имаше и вяра имаше, който идва срез думите на Бога. И така и Абу Бакър по това тази буря имаше сила и помощ от Бога. Онзи човек, който знае историята на това време, той трябва щеше да се свидетелства. Тази буря беше много силна буря. Ако нямаше ръката на Бога с Абу Бакър, ако исляма не беше от Бога, и ако Абу Бакър не беше истинския халиф, ислям щеше да беше унищожен. Но като Юшу пророк, Бог дал сила на Абу Бакър, защото Бог и дал тази новина в Корана за тази буря, който чете този стих, внимателно той ще има доверие. Наистина за тази буря пише, изпитание пишеше в Корана. Че Бог на тези вярващи, които вършат добрини, че има обещание за тях, че Бог ще прави халифи, както той прави преди. И така прави системата на халифат, който след Муса и прави. Тази превод има за тълкуване, като тълкуване на този стих. И прави се системата на както беше система след Муса и на исляма, с който Бог е радостта, дава сила на земята. И изчезне страха и дойде мир. Те ще починяват на мен и няма да правят равни с мен. В този стих Бог каза, че ще има страх, времето на страха и ще изчезне. Но Бог ще промени тази страх с мира. И така Юша бин Нун имаше страх. Както Бог дава спокойствие на него чрез своите думи, така и на Абу Бакър разетален имаше спокойствие с думите на Бога. И повече неща, за тези пет неща в следващите хутбе ще разказвам. Положение, което сега има за войните, да се молите, че стават много лошо и много лошо. Сега говоря за атомна война. Както преди много пъти казах, че има много лоши резултати, които потомства ще имат. Нека Бог да даде разум на тези хора. През тези дни много да цитирате Друд Шриф и искайте прошка от Бога. Нека Бог да прощава на нашите грехове и да даде разум на главите на лидерите на света. Обетания Масия алейхиссалату вассалам по едно време особено каза на джамата: Раббана атина фид дуния хасанатан фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Тази молитва много да рецитирате. След руку, ставайки тази молитва трябва да рецитирате. И много трябва да рецитирате през тези дни. Нека Бог да даде добрини и да пази от наказанието на огъня на всичките. Има невидимо джаназе, има днес. Господин Абул Фараж Ал-Хасни от Сирия има. 13 февруари той почина без 90 годишен. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. И баща му Мухаммад Ал-Хасни беше от началните Ахмади. Мулана Джалалуддин Шамс чрез него правиха байт. Абул Фараж Хасни, първия амир, беше внук на Хасни Сахиб. Като заместник амир той работеше, пак той беше заместник амир. 33-та година, 1933 година той се ражда. И Мунир Хасни, чача, и действаха на него, неговите добрини и сядеше при него.
15 годишен беше, когато той слушайки рецитиране на Корана плачеше и каза на чичо си, че искам да разбирам повече за Бога. Той даде една книга на Обетования Месия, четейки книга и промени неговото сърце. И той да пари чичо си каза, че аз искам да правя бейт. И той се срещна с три халифи. И втория халиф, когато в 1955 година, той се среща с него и пазеше на него като охрана. И с 71 година той отиде в Рава и той учи урду и другите знания и се срещна с тези халиф. И така той отиде в Пакистан и 86 година в Джалса Салана той дойде в Великобритания. И той се срещна с четвъртия халиф също. В 17 година той отиде в Кадиян втори път. И в годишно събрание на арабски език той произнесе реч. Много добър и върши добрини и знания имаше, нямаше деца. И жена му не Ахмадика. Сада Джамаат Сирия каза 2017 година с него отидох в Кадиян. Въпреки че той беше много слаб, но така той имаше сила. Така и личеше той не върви на земята и лети в въздуха. Първо беше, че имаше болестта, когато аз му казах, че отивай. Той каза, че когато дойде заповед от халифа, той каза, че няма страница и Бог благослови, че двама имаха здрав и са благословени на Бога, отидоха там и на Минаятул Масих той се качи и хората разказват, като младите той се качеше, първо не може да върви. Мусалам Дураби, доктор, той пише, той като беше Валиулlah и Абдалу Шам и другите хора са свидетели за това. Известният търговец беше Дамешк и беше пример и хората много хвалиха на него. Той беше много знание. Всеки ден се моли тахаджуд и гледаше истинските сънища. Много избъднаха за проблемите в Сирия, също той гледал сънища. Когато родителите да учат арабски език отидоха в Сирия, той много уважаваше на тях, че те са от халифа. И второ, че дадоха своя живот за проповед. Осама Накиб и миналия председател на Сирия, Джамаат Сирия, каза, че той имаше много атрибути на Обетования Месия алейхи салам с халифия, той много ги обичаше. С пътувах с него в Кадиян, целия живот ще помня. Беше гледах много чудеса, когато пътувахме в Кадиян. Той само така се молеше, о мой Бог, и помага на халифа и дай баркат в неговата работа и в неговия живот. И когато разказваше нещо за събранието и той казваше всички да мълчат, че той слуша и да разбира и да подчинява. Много скромен човек беше и не се радваше, когато някой хвалеше. Казваше, че изостави тези неща. Бог и неговия джамаат е всичко и говорите за джамаата. Четеше книгите на Обетования Месия алейхи салам. В последния дни, когато стана много слаб, винаги четеше книгите. Муслим Мауд разятарал него тафсир Кабир много уважаваше. Някой питаше тълкуване на някой стих.
той разказваше от Тафсир Кабир. Негов внук Мохамед Намал Мусти Сахиб, който е тук в Великобритания, каза: бях 14 годишно момче, когато с него отидох да пазя петична молитва. По пътя той питаше, аз питах на него въпроси за джамата. Той даваше отговор с много добър начин. В Сирия нямахме книги от джамата и публикувахме тези книги. И той четеше урду, докарваше на урду език. И четейки тези книги и превеждайки тези книги, той разказваше на хората на джамата. Беше много скромен човек, не желаеше нищо и винаги беше готов да служи на другите. Четвъртия халиф прави емир на него, каза, че цялата система на семейството, за това някой друг да стане емир, аз ще починявам на него. И той помага на емир, който беше по-малък от него, дал много хубав пример. Нека Бог да прощава на него и увеличава неговото място в рая. И неговите всички молитви за неговата жена и нека тия също да приеме Ахмади джамат. След молитвата ще водя неговата невидно джаназе. اللہ تعالیٰ مرحوم حسین مخلوق کا سلوک فرمائے، درجات بلند فرمائے، اور ان کی تمام دعائیں ان کی اپنی اہلیہ کے متعلق بھی پوری فرمائے. ان کو بھی توفیق دے کے قبول کر لے اہمیت کو. نماز کے بعد انشاءاللہ جنازہ غائب ادا کروں گا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.